зад всяко заплашително послание стои един човек, който по този неправилен начин не моли да му помогнем да постигне онова, от което се нуждае. Защото всяко трудно послание е възможно да направим нечий живот по-добър и накрая по-добър, така. И накрая една подводна скала, преди да сме стигнали така желания бряг. Не допускай да има нито една дума неразбрана от теб, когато другият ти говори. Искай уточняване и му дай възможност да се изкаже напълно, иначе ще прекъснеш процеса. Много са тънки тези моменти, но напълно осъществими. В тази връзка, когато дадем необходимото време и пространство да се изкаже другия, когато задържиме вниманието си върху онова, което се случва в него, ние му даваме възможност да изследва и да изрази своето вътрешно аз, да може да се свърже с себе си на едно по-дълбоко ниво. И това е истина. Когато ти си неразбран от много и намериш един, който да те изслуша и да чуеш твоите намерения, мечти, които искаш да ги реализираш, че са съпричастни на оня, и той ти отговаря с нещо, като обратна връзка. Ти отново това нещо го съпреживяваш себе си. Отново го виждаш, защото ти си го чуваш вече, като го изговаряш на другият. И се обогатяваш сам. Вярваш си вече в тези неща по-силно от преди. Поне един да е слушал. Те са много тънки моменти. Ще забележите някого, който иска да ви сподели нещо, именно за да стигне до той да се увери за лишен път, че е в правилната посока тръгна. Ако ти го прекъснеш, не бива да се прекъсва човек. На времето бай Петко Табакът, един бивш опълченец, аз го помня като малък, тук нямаше място вече за медали, отива на стари години да се провери семето, той изкукорягал, и го пратили в една стая да даде проба и пращат една млада медицинска сестра за нещо в стаята, ма не им казват какво има. И отваря вратата и бай Петко вика: назад, не ме прекъсвай. Като чува думата прекъсване, се сещам за него, Бог да го прости. Иска ли човек да каже нещо, не го прекъсвай, бе. Да изкаже всичко, каквото има. Иначе после и да го караш да съсети, той забрал, ако искал да ти каже от идея. Човешко, това яке, нали мога? Каквото намерите, дайте, ще ви намеря още да им, не бойте се, бе. Ако наистина... Защо ми е студено? Студено ли те на теб? Да. Тъй, тя се проточи вечерта. Колко стана